Артайда пристига в столичния зоопарк в далечната вече 2004 година от Германия. За да достигне 57 години в пълно здраве, тя е обгрижвана редовно и се храни здравословно. А за рожденият си ден получава и специална 38-килограмова торта. Вчера имах честа да подготвя изненадата за Артайда, именно тортата, която и предложихме днеска. Тя е изготвена с хляб от древни култури или меци с пелта, който е заквасен с жива квас. Напоен е с фруктозен сироп, за да усети животното така, нали, специалния си повод. Между блатовете има много свежи плодове и зеленчуци. И като завърших, имаме пълнозърнести макарони с брашно от Рошков. И вече глазурата, отново богат асортимент от сладки, свежи плодове и зеленчуци. Редовно Артайда получава и специален педикюр. Да се грижи за слон не е толкова лесно. Количествата храна от 80 до 100 кг на ден. Всяка седмица се прави педикюр. Педикюра включва дезинфекция. Това е спа процедура за нашия слон. Тя е дресирана и влиза сама в едни вани с дезинфектант. След което на нея се прави баня. В смисъл тя се мокри с специална вода и с специални препарати, за да може кожата да бъде мека, нежна и да е с нормалната степен на влажност. Символът на столичният зоопарк Артайда е единствената индийска слоница на територията на цялата страна.